Също така е истинско удоволствие да представя Снежина Машева и Йордан Ходжев. С няколко думи, Снежина Машева е учител в средно училище Нешо Бонче в Панагюрище. От 2014 година е изключително известна в общността си и с клубовете по роботика, програмиране и информационни технологии, които тя води. Вече имат и награди, за които тя ще каже повече. С Йордан се познавам от около 10 години, може би. Виждали сме се доста пъти и той в момента е учител по природни науки и изобразително изкуство в Челопеч, училището Свети Кирил и Методий. Йордан ще представи първата част от нашия панел, след това Снежина, след това съм аз. Моята презентация е озаглавена общности за иновации в Подбалкан. Обаче, преди да започнем да говорим за каквито и да е такива неща, иновации и други, първо да ви дам представете си общности в села, 1000-2000 човека, училища предимно основни, това е значи първи до 7 клас, между 50-150 деца, с основен поминък на родителите им, миньорство бащите, а повечето от майките са или в някакви държавни общински институции, или работят по програми на временната заетост. Значи тези деца, когато влязох аз за първи път в класната стая, имат много фиксирана представа за това какъв кариерен път трябва да извървят. Нали, да се раждат, изкарват 12 години в училище и след това отиват или работят в митните, или се намират някаква друга такава работа, която съпътства района. И бам предизвикателството, 21 век идва какво ние като учители трябва да им дадем, за да бъдат те успешни извън това, което имат като предварително зададени представи и на какво ще им бъде полезно на тях. Разбира се, хората са се събрали доста преди аз да стана учител. Има различни класификации за това, кои са уменията за успех в 21 век. Най-основното е да сме творчески настроени, да решаваме проблемите, т.е. не да се подготвяме да решим някакъв конкретен проблем, а да сме гъвкави и да можем да решим това, което ще ни дойде, независимо от какво е то. И разбира се, кураж да тръгнем да почнем да го решаваме. Така. И как решихме да го правим това? В класната стая, разбира се, но там имаме една програма, която е фиксирана, малко по-трудно може да се промени. Затова решихме да направим център за извънкласни дейности, който да е посветен науката, инженерите занимават. Той да ни дава възможност да придобиваме умения, които ще ни решават проблеми още от първия ден, в който т.е. проблеми ежедневни, които още от първия ден можем да започнем да прилагаме в света около нас. Това не се получи така лесно. Участваха много партньори, финансиран беше проект от Фондация Работилници за граждански инициативи, с подкрепата на ОЛК и Институт за професионално образование и обучение, къде се случва всичко. Предишното ми училище, основно училище Георги Бенковски, Мирково, вдъхновени от всичките тези движения мейкър на хората, които изобретяват и създават неща. Smart Fab Lab в София не бяха пък консултант какво да правим. Защото на мен. И какво се получи? Успяхме да закупим един 3D принтер и ето тук примери от дейността на центъра и 3D писалка. Децата правят някакви неща, опитват се въобще да овладеят инструмента в начало. След това вече с по-големите минаваме през различни програми, за които може да се прави. И тук на преден план виждате готови принтове, за които ще кажа по-малко. И напоследък това нещо, което много ни вдъхновява е движението Enable, което произвежда протези, т.е. хора, които са от такива малки работилнички, могат да правят протези, които са, разбира се, много ограничени, но в същото време увеличават качеството на живот значително на тези, които ги ползват и също така дава много голяма социална значимост на проектите. Така, не стоим само в лабораторията, също се забавляваме с участници на общността, говорим си много смислен разговор е този за храненето
и правим експерименти навънка, които обикновено са свързани с гърмене. Така, значи какъв е процесът, който е главно свързан с това 3D прототипиране, моделиране. Имаме идея, вкарваме я в компютъра, т.е. не трябва да я построим по някакъв начин или да намерим нещо, което съществува и да го видоизменим. Произвеждаме го в 3D принтера, имаме готов предмет, който веднага може да пипнем, това, за което говори господин Стейджер преди това, обратно цифрово пътя към аналогово, защото това, което може да го пипнем материално, то е много, особено за по-малките ученици, има много голямо значение. И още веднъж, като минаваме по този път, развиваме тези умения, които сме си избрали да развиваме. Така, ето какви модели може да си правим, да си позволим. Тръгваме инструменти, ежедневни, нали, там обяснението няма и вървим към по-абстрактни неща. Ето това е един модел на протеза и разбира се накрая най-големия инженер в света, Вселената, природата, живата, анатомични модели. Ето го на живо как става, това е готовия принт. След това децата започват да го сглавят, работят по двойки, по тройки, зависи как е удобно. Сега това е само един пример и разбира се сме доволни от резултата. Когато той е успешен. И така децата успяват да се повярват, че могат и да са... Сега, що мрежите, защото е важно, като съзнаваме една общност, тя да не остане сама. След това в сегашното училище, което отидох, отново успяхме по друг проект, за който ще кажа след малко. Ето новата машина, интереса, каква е потенциала на тези нови технологии, големия интерес, който предизвикват. Нали, децата отиват, може ли това, може ли това да се направи. Тук работят част от тези неща, те са си ги избрали. Разбира се, не всичко са направили, но това е много добър старт точно да имат кураж. Така, това е проекта, по който спечелихме, беше състезание на производител на принтери, което бяхме един от шестимата победители за цяла Европа. Така, следваща стъпка, вече сме кандидатствали да станем член на тази организация, да можем ефективно да помагаме, т.е. наистина да усилим социалния елемент на това, което правим. Така, благодаря за вниманието още веднъж. Благодаря на Йордан. Аз ще извадя само един бърз извод, направих го само себе си преди малко. Направете сравнение между тази конференция и конференцията, които често посещавате за образование и обърнете внимание начин, по който хората изглеждат, как се обличат, как се държат. Дали те знаят какво правят или просто говорят за това. Благодаря. Снежинате си. Здравейте, съм Снежина Машева. Учител съм по информационни технологии, както разбрахте. От 2014 година моето време и начина на преподаване в част от предметите се обърна. Аз не съм инженер. Част от понятията, които използват хората преди мен, не са ми понятни. Сега ги уча заедно с учениците. В контента на темата образование за професия на бъдещето е хубаво да си дадем сметка колко ние сме готови да сме днешни учители. Част от мен и ме попитаха дали може да създадем по работи в училище и аз да бъда техен ментор. И казах, да, добре. Какво толкова? Аз нищо не знам. Ама предизвикателство. И така споделих с нашата директорка, която госпожа Преспарова, може би тук някъде в залата. За нашия клуб, да можем да правим различни неща и работи, както казват децата. Много важна подкрепата на директора на тази институция. Или поне, ако няма желание учители да се занимават с това, да не пречи. Мисля, че това е ясно на всички. Извинявайте, че съм толкова директно, знам, че има много директори тук, но е така. Благодарение на подкрепа, вече трета година организираме състезание по информационни технологии в нашето училище.
в което показваме неща, които не са залегнали в учебна програма. Програмиране без компютри, работа в визуално програмиране, което информатика, знаете, се изучава 9 клас нагоре. Това са ученици 4-5 клас, които успяват да се чуят своите неща. И 3D моделиране, това е последното състезание, което правихме тази година. В SketchUp създава 3D модел, след това го изтрудват. Което в реалния живот това умение много рядко се случва. От втори клас, от 2 годишни деца или възрастта за детска градина, дава им един лист на децата и една писалка или молив, оттам нататък техния свят е 3D. Когато станат 12 клас и учат стилометрия, имат затруднения в намиране на значения, на пространствени ъгли и така. Хубаво е да виждат нещата от всички ъгли. Благодаря пак на подкрепата на директора. Имаме възможност да участваме в състезания. Не само финансово подкрепа, но и промотиране на нашите дейности в училище. Част от състезанията са организирани за Роллига България. Като последното състезание, на което участваме, състезанието за голяма база работи. За нашите ученици беше предоставен ръководство за студенти, те се справиха с него и се класираха на второ място. Как започна работата такова, защото може би това е много интересно за вас, така без да знаем нищо, сме започнали да имаме вече някакви успехи. Визуално програмиране, подходящо за цялата детска възраст, ние използваме Scratch, тъй като има възможност за създаване на игри. Децата не само обичат да играят, обичат да правят игрите и нещата, с които се занимават. Виждате блокчетата, в случая не си играят с ябълки и банани, а са си направили пиано с софтуера. Това е един лабиринт, по повод деня на дата. Трябваше да се мине в лабиринта с помощта на управление от клавиатурата. Здобихме се с такива роботизирани играчки. Започнахме малко да разучаваме какво е устройството на такава машинка, как се движват моторите, какво е това сензор и как могат да се обработват данните. В случая виждате сензор за температура. Много е хубаво, когато се участват цялата различни възрастови групи. Видяхте, може би, когато с по-тъпка пипното членство на финча, става червен, иначе синьо. Тук имаме програмиране на сензор и светодиод. Друго нещо забавно е, тук виждате сензор за разстояние. Управляваме високото движение с помощта на фенерче. Пак имаме развиване на различни дейности. На нашите деца много харесва това, което правят. И реших, че трябва да споделят с останалите. В същото време пък намерихме изказано с помощта на който можехме вече да преминем до програмиране и Arduino устройство. Това, което видяхте много малко. Започнах да търся колеги, които искат да представят нашите джаджи. И казах в днес време с часовете по английски, математика и музика, имахме няколко съвместна урока. И пак ще се върна на партньорството, освен подкрепата на общността. Имаме много организации, фирми, които предоставят своите знания, просто трябва да ги търсите. Това, което не знаят децата, че съществува, няма как да го обичат, както беше казано. Понякога снимки от съвместни събития с Варненски университет, с SC Robots, с мини-операции, университет за деца и твоя час.
който ни даде нов поглед на нещата. Имаме деца вече от втори клас, от седми клас, от 10 клас в една група. Те работят заедно, разпределят си задачите, имат готови завършени проекти и намират време, място да се събират и да си споделят идеи. Ученето, което правим по време на заниманията е полезно, защото много решат. Това е последният проект, сами ще видиш грешка в него, защото укрепи детето, явно да може да ходи само. От тук вече може да минем на вземно тегление, на центърна тежеста и да се карат на понятия. Благодаря ви се. Много благодаря, Снежина. Може да задавате и вашите въпроси, ако сте ги задали, модератор да ги отберат, за да стоя да ги видя. Аз също имам няколко слайда, но преди това бих искал да ви припомня няколко слайда, които Гари Стейджер каза преди минути. И ако има още неща, които видяли тогава, събрано целия свят, така да се каже, това, което сте видяли сега, няма нищо случайно в него. Посланието за мен, посланието на тази конференция е, че нещата се случват. Сега вече трябва да ги покажем, защото аз знам, че вие ги случвате, не трябва да ги покажете, защото сте го направили. А пък ако искате да ги случвате и не знаете как, не питайте Старил, не питайте Патил. Те са хората и хората като тях. Това е моят слайд. Ще ви разкажа вица за полицаите, които спрели чужденец, българските полицаи. Спрели чужденец и казали, че караше решена скорост. И той е обяснил нещо на английски, те са гледали, казали, че там обяснил нещо на френски, те са гледали двамата, казали нещо на руски, и на испански, и на италиански. И в крайна сметка да успели да го завършат да музей документ, той ще заминал, единият попитал другия. Абе, колега, майче учим чужди езици, първи казва, това ще се език направи ли си? Така, за да бъдем ние така, и когато правим нещо, което знаем, че е важно, да мислим, че на нас то не ни е полезно, като на общността, в която работи Йордан, или да знаем, че никога да ни пука за него, трябва да вземем много бързи мерки. Слайдът е забележителен. Според мен нещата, от които зависи всяка минута, че ще бъде такава, това Гари показва, това е Йордан и Снежина. Също има добра българска говорка, че не е виц. Трябва да искаш. Трябва да можеш. И трябва да можеш да правиш. Ако вие се чувствате тук, че трябва да искате, обърнете се хора, които могат да направят. Ако сте тук, обърнете се хора, които са правили. Ако сте тук и питате тези, няма да получите информацията, която трябва. Моят апел към всички вас е да се обърнете към верните хора, като седете много трезва представа, използвам съвсем умишлено дума трезва, за това какво искате да постигнете и в каква времева рамка. Сега ще пуснем едно видео, моля да гледа видеото. Напоследък човек ми е любимо да пускам често. Аз приятел това. That's it. That's it. Do it again. Oh no, that's it. Pick it up. Желание 10 години занимавам с реална технология в образованието, днес да има технология в образованието, аз да може в образованието да разбере, че технологията може да свърши добра работа. И това съм го виждал 1000 пъти. Скоро видях и едно към едно по този начин, защото се намина 3,5 това правихме миналото лято. Но ще ви кажа нещо друго. Аз вярвам, че децата ни са болни от нас.
И да се прави помни от тях, правейки същите неща, да се помни от тях с други и по-големи проблеми ученици, не е много добра оферта. Защото сина ми, който е на 3,5 момента, аз го водя за как лево-левото отивам на градина. И той ми пита, тате, знаеш ли сега къде отивам? И аз му казах, да, следващото ще напред. Той каза, не знаеш. Отиваме да си играем. Така че, очевидно той според мен разбираше какъв голям залог играе. Когато съм спечели 10 минути, си играхме в интересния стена и той успя. Наистина беше така. Няма повече слайд. Може да се търсите видеото, то се казва Kid Has Shot by Bicycle Accident и те има шокиращи инциденти с велосипед. Има няколко въпроса, които вече ще прехвърлят презентация по панел. Ще се позволя да седна и да задам въпросите, уважаемите ми колеги. Един въпрос, той е какво имат учителите да използват повече медики, уважаеми колеги? Информираност. За да се случи, трябва сами да търсят и да се допитват учениците си. Има ли колеги, които се занимават подобно на твоята дейност, с които държаш контакт? Чувстваш ли се пен учители и родители? Има колега, това учител от математика, който има плюс роботика. Съответно правим заедно различни общи програми, също не толкова традиционно, но имаме сътрудничество с учител история и на английски, т.е. ми се правим връзки. Това става обаче в времето, което е след училище, време, което е в принцип почивка на децата и те отделят него, за да участват и моето желание и поръкнаха, как слушаш, разбира се. Нека това се случва с човете повече, учебната програма трябва да стане много по-гъвкава, за да може тези неща да се реално, а не да се избазват наши родини. Оля сега предадох летото ми е план, ама искам да направя нещо, защото ми е интересно и не само на мен, а на децата. Аз се разпочвам да вземем няколко минути, защото крайно време да се прави какво трябва, не каквото ми се казва, но това е глобално, не е само за училище. Като то не се случва всички примери. Ще се позволя един въпрос, който да разбирам, че за съжаление се изключително правя разлика между дела за образованието и специализирани мрежи. Има ли специализирани мрежи на роботика? Следващата част от въпроси с нежина какво е казала. Мрежи, да се свържи и ще предоставим всяко възможно реализиране с връзка с Лове, защото знаете, че ще продължа много време. Зависи с каква роботика желаят да се направят роботика, няма общност в България, за която съжалявам, която да се събира всички сдружения, клубове, които се занимават политика. В момента са в отделни зони. Ще дадем един въпрос и всеки от уважаеми колеги да коментира, защото аз също ще се включа. Бихте дали вашия опит и училищни институции и как мислите може да стане това по най-ефективен начин? Виртуалните връзки са абсолютно възможно. Има приложения, които дават безпроблемна връзка с разстройства. Така че комуникацията може да се случи всяко време, стига желание. Да, и аз наистина голям брой хора желаят да видят как може да се това нещо да се превърне в по-организирано движение, общност, да си регулярни стъпки. Това е въпрос на желание на организация. Седми да говорим за тези неща. Аз ги правя тези неща от 3 години близо, така на всички колеги, които са желали, се им казва, правил съм кратки обучения.
ако има нужда и няма да спра да го прави. Моята работа предприятие да слуша, че в момента с училища и институции или организации имат отношение повече училища. Това могат да бъдат общини или частни организации, които имат обмен поглед върху образованието. И това, което виждаме, че вече има добри примери. Не мога да спра това да кажа, че общината трябва да учи всички училища до едно време и в общинската администрация. И да кажа, че например Фундация Мери България подкрепи проекти, които станат дели за училища и много други такива програми и много резултати, вие самите сте разработили. Новите имаме и подкрепи това да споделяте движенията си и да казвате, да назовавате конкретно проблема, който сте адресирали и начин, който смятате, че ще го решите. Благодаря ви за вниманието. Имаме камерите, имаме видео, може да желаете. Ще да го пропусна, може би решение. Имаме специално обращение от Каролина Николова. Каролина Николова е родена в България и отрасла в България. Тя е 25 години и в момента работи като ракетен инженер в най-голямата част на аерокосмическа компания в Обединеното кралство, една от най-големите в Европа. Записва видеообращението специално за вас, защото аз ще оставя два акцента от него. Единият е, че умишлено да бъдат най-лоши ракетни инженери от момчетата, вероятно и доста добри. И също, че това да си 25 не означава, че не можеш да приземиш от Марс. Каролина, ти си. Каролина Николова от Бургас. В момента съм студент в космическо образование и работя в инженер за космически системи. Компанията Thales Space. Thales Space е най-големият производител на спасителите в Европа и се занимава с разнообразни космически проекти, като например ExoMars, мисия на Европейската космическа агенция, която се праща на орбитален апарат на Марс. Орбиталният апарат, който може да мине на градин домен, произведен от компанията нарича Orbital Mars. Ровера ще бъде прат на Марс през 2020 година. Моята работа в тази Space включва анализ на цялото космически системи. Се засечава нещо начална стадия дизайн. Резултатът на това е смесването да работят в някои най-най-новите проекти в компанията, като например проект за дизайна на много линейни сателити, които ще са в рекордно използване на орбита. Разпадите да са на влизането в атмосферата, в края на живота си тези няма да остави никакъв поглед след себе си. Друг интересен проект, който работя, който е в по-ранна стадия, също по-интересен, е проект за електрическа ракета. Ако такава ракета стане реалност, то тя има потенциал да драстично намали цената на прашащите смесители в космоса. Космическото инженерство е по-близко с предизвикателство и се изключително висок качество на създаване на продукт. Повечето машини, които ползваме за ежедневната си мята, са проектирани с ясно съзнание, че можем да ги правим всяко време. В космоса нещата стоят по начин. Веднъж прави един апарат на космоса, дали да му дадат Марс, Юпитер или още по-далеч, няма връщане назад и няма място за грешки. А когато дадем мисия, част от такива науки, методите за това са още по-засилени. Поради тази причина инженерството се изисква кадастрално качество. Само верното от които са технически. Други необходими умения, които ще трябва да развиват учениците, са така наречените меки умения, които често са по-важни дори от техническите. На много места меките умения се оценят в процеса на кандидатстване за работа и затова е важно те да бъдат развивани още в училище. Сред тях на първо място са уменията за работа в екип и ефективната комуникация. Изключително важни са и организираността, способността за решаване на проблеми и бързото адаптиране, както и увереността и способността да работиш под напрежение и да спазваш стриктни срокове. Не на последно място, инженерството изисква изключителна професионална етика. За да осигурим безопасността на милиардите хора, които ежедневно разчитат на колите, самолетите, мостовете и сградите, проектирани от нас, ние трябва да бъдем готови да следваме стриктни процеси, без да пропускаме стъпки, както и да бъдем готови да поемем отговорност за грешките си и да бъдем честни. Искам да отбележа, че днешните деца на България живеят в уникално време с много възможности пред тях. Преди точно 2 години, през април 2015, България и Европейската космическа агенция подписаха споразумение за кооперация
федерация, което дава възможност за участие на български фирми в редица проекти на агенцията. Наскоро се запознах и с изключително талантливи аерокосмически инженери в България, които работят по много интересни проекти. В България в момента има и установени космически фирми и организации. Те не са много, но вярвам, че ще се увеличават на брой. Стига да има хора с необходимите умения, които да се присъединят към тях. Екипирани с правилните умения, сегашните ученици могат да са подготвени за предизвикателствата на бъдещата международна индустрия. При тях наистина няма непреодолими граници и неосъществими мечти. Всички големи и успели фирми, които искат да останат на върха, в момента много добре осъзнават, че доказано най-плодотворната среда за развитие и идеи изисква разнообразие. Разнообразие на националност, на пол, възраст и раса и така нататък. А това означава, че притежавайки правилните качества, учениците наистина могат да изберат всяка една професия. В заключение, бих искала да кажа, че вярвам, че нужното образование за професиите на бъдещето трябва да адресира нестихващата необходимост от нови технологии. Именно поради тази необходимост вярвам, че инженерството е една от професиите на бъдещето. А имайки предвид нарастващия брой на частните космически компании, вярвам, че космическия сектор ще продължи да увеличава размера си. Благодаря много за вниманието и честит Международен ден на космонавтика. Елена, заповядай. Бяха мислили какво да кажа с видеото на кариера и то е както пращаме следите в космоса и не можем да ги поправим, така пращаме учениците извън нашите училища и не можем да ги поправим, така че приемете същата отговорност, каквато тя е приела и важността е не по-малка. Благодаря.